И е така, Валентин Николов, бив изпълнителен директор на БЕХ и Наец на Козлодо, и здравейте. Здравейте. Кажете, наистина ли толкова много енергийно сме разпилени? Толкова ли много енергия се губи? И топлин въздух. Вижте, когато се получи така е една от големите кризи, още преди войната да започне с Украина, всъщност предната година, 2000. И 21-а, извинявам се, фактически започнаха да растат цените на енергията. И то драстично. Ако си спомняте тогава, имаше обвинения даже защо не работи тесовете, говорим за тец 2 и всичките блокове и така нататък. Тогава България показа, че всъщност не само може да, да устои на, това, на тази криза енергийна, но тя всъщност задоволи целият регион. Защото ако не беше България. Щеше да има а, голяма дискотека, да кажем, в околните страни. Защото има голям дефицит в региона на енергия. Това е от към електрическата енергия, разбира се. А, много дълго време се мъчихме, имаше различни програми да развием съответно а, повече битови абонати да има в а, а, газоснабдяването. За съжаление 3% само от населението е газоснабдено. Това добре ли е? Ами, това беше лошо, когато газа беше скъп. И когато газът още не беше обявен за преходно гориво, но сега, когато е обявен до 2050 година за преходно гориво, а всъщност вече не е, заради войната и заради проблемите на Европа с руските доставки. А аз мисля, че това се оказа добре за България. Защото България фактически не зависи от, говоря за домакинствата, не зависи от газа. Същност ние потребяваме около 3 милиарда кубически метра, 3 милиарда и цяло и, цяло и 4 кубически метра газ. Ако бяха фактически снабдени с програмите достатъчно домакинства, може би ще да стигнем до 4-5 милиарда кубически метра. Нямаше откъде да ги вземем. Добре, Добре, но сега, след като вече имаме газови връзки повече, след като се говори за така наречена диверсификация, след като поръчваме танкери с втечнен газ от различни места, газифицирането няма ли да реши проблем и с екологията, според вас? Но някъде ще го реши точно така. Същност. А... Газа ä, произвежда някъде около една трета от въглеродните диоксиди, които произвеждат въглищата, да кажем и мокрите mm -hmm. дърва. Така че това е, това е начин наистина да на се спести. На той отгоре мога да ви кажа, че Сокар, когато вече ä, руската газ се изтегли от България, ä, Сокар имаха доста отдавна намерение да влязат и всъщност да покрият битовото потребление. До някъде е проблем това, че е раздадена ä, България, фактически те са да е на региони, които са лицензирани региони, са да е на фирми, които трябва да развият тази газова система. Те не бих казал, че се справят. Някои справят добре, някои не е много добре. Но когато дойдат големите фирми, такива, които искат да вложат пари в битовата газификация, не знам как ще стане, може би, изкупуването на тези български фирми, които са лицензианти. И един въпрос, който, върху който мнозина мислят, а други спорят. Вашата гледна точка. Били сте шеф на АЕЦ Козлодой. Сега знаете, служебната власт реши да сключи договор с Хаус и да заменим руското ядрено гориво с това на Хаус. Някои хора казват, че това е трудно съвместимо. Вашата гледна точка. Има ли от какво да се тревожим или това е съвсем нормално и безопасно? Служебното правителство всъщност изпълни решението на Народно събрание, което фактически го задължи да проучи възможността за... и да сключи договор с Уестин Хаус, за да можем да бързо диверсифицираме горивото. Но това е почна още 2019 година. А как да го кажа така, да успокоя първо хората. Няма друго гориво да влезе, което не е лицензирано в а, пети блок на Айско Говорим само за пети блок. Какво означава лицензирано? Лицензирано по принцип, то очевидно няма да е нелегално, или е лицензирано да работи с тези реактори? Да работи с тези реактори, Това при тези предвид. условия, с... защото то ще работи заедно с руското гориво. Така че няма как. На то отгоре в момента Уестинхаус са тук, именно за да могат да уточнят за първи път Уестинхаус заради България, ще асимблират цялото горило, т.е. ще купуват урана, ще го а, обогатяват, ще го направят на таблетки и ще го вкарат. Иначе обикновено за другите страни те си купуват урана, купуват всичките елементи, Уестенхайл само ги асимблира в Швеция. Тоест .е. имаме някакъв бонус, по-добро Запърш... решение за нас. И да, те всъщност бонус не даваха и вътрешно, системите за вътрешно реакторен контрол, което е безвъзмезно дадена. Така че това е добро за България, защото това диверсифицира със сигурност Знаем, че подписахме с Фрам Атом за шести блок. Това е нестина начин да се откъснем от проблемите с логистиката на руското горило и с проблемите политическите, които разбира се то поражда. Сега, тук също спора за логистиката, но отвъд това, по-ефтино или по-скъпо ще излиза? По-качествено или по-некачествено ще бъде? Ами, да го кажем така, ако преговаряте само с един доставчик и нямате друга альтернатива, дали ще бъде по ефтино Тук имате альтернатива. Уестинг в момента ще замени лека по лека руското горе, ако бъде лицензирано в пети блок, в рамата ще дадат за шести блок. В един момент, аз това исках да ви кажа, че за първи път вестинг-хаус ни дават цялото асемблирано, в един момент ние ще се откъснем и от тази зависимост да купуваме, защото ние така сме свикнали от Русия, за да всичко готово. След това ние ще си купуваме на бърсата Уранов кейк, ще си купуваме другите елементи също от, от борсите. Тоест, ние ще имаме възможност да избираме доставчици на Уран към Westinghouse. Т.е. можем да намаляме цената по друг начин. Не само защото те ще не доставят готовата касета. И това е всичко за двата блока, с които разполагаме. Да, но идват и други. Това е чак да попитам. Какво се случва с нашата атомна енергетика? Белене за вас какво е? Отминал, отминал проект с Богом на Белене? Ако Белене имате предвид с руска технология, за съжаление или за добро, не знам, но няма да се случи а скоро. А иначе, ако говорим за Белене като за място, където евентуално нещо може да бъде поста, имаме реактори, които платихме. Да, фактически. И какво с тях ще се случи според вас? Да ми, според мен те ще стоят и ще чакат добро време. Колко да. да е добро, те няма ли да остареят? Не. В ядрената енергетика толкова бързо не се устаря. Фактически технологиите от 40-те години до сега не са развити кой... Да, от 50-те години, да го кажем, не са развити, кой знае колко. Системите за безопасност са развити много повече и така нататък. Има и технологии фактически за управление на самите реактори, но общо взето е... Понеже сте се занимавали с тази тема а, дълго, знаете сега, имат страхове хората на тема си измичност около Белене. И особено сега, след това, което се случи в Турция, отново чувам гласове, които казват, че Белене е земетръсна зона. Според вас, Белене подходящо място ли е за ядрани блокове? А вижте, България така или иначе на Балканския полуостров и има различни там сизмични зони, които някъде е повече, някъде е по-малко, но общо взето сме в опасен район, така да се каже. Направени са стрес тестове при най-висока възможна измична активност на съответните райони. За Белене говоря. И за Айско злодо, и за Белене говоря. Но отгоре са предприяти мерки в Айско Злодои да бъдат укрепени, в Белене всъщност този проект, който беше стария, всъщност беше а, на ново а, до за да може да поеме тази измика. Има достатъчно системи за безопасност да изключи реакторите, ако не дай се Боже се получи такъв, а, такова земетрица. Такова има и понеже Белене е само мираж Спомен и черна дубка, някои наричат корупционна, да говорим за това, с което разполагаме. Това е с козлодуй. Там добре ли е защитена системата? Добра ли е системата при? Си измичен проблем. Категорично там постоянно стават обучени. Има аварийни планове. Категорично могат да бъдат а, спокойни и хората. Същност в Окушима какво случи? Не е проблем в а, самия АСЕ, в реакторите. Проблемът беше, че вълната спря достъпа на електрическа енергия към а, главните циркулационни помпи и не можеше да се охлажда горивото и оттам стана проблема. Тоест всичко е направено както трябва, просто не са предвидили тази вълна и не са предвидили резервните си дизелогенератори, които да ги включат, а бяха потопени под водата. А и сега ще помоля колегите да пуснат а, отговора на въпроса, който зададохме, а с молба да оценят необходимостта да се развива атомната енергетика в България. Очевидно, че симпатизантите, поне тези, които гледат лице в лице и тези, които са пожелали да сканират нашия QR-код, предпочитат да имаме атомна енергетика. ние Ни плачем за седми блок в момента да почне да... Е, за това ще да ви попитам. Въобще. Ние плачем, а какво се случва с седми блок? Ами, всичко е готово, всъщност правителството трябва да вземе решение. Има решение на Народно събрание, което всъщност му дава възможност да подпишем между споразумение с САЩ и съответно да подходим за, за избор на, на, строителство за АП-1000. Това, е Това ще ях да младе. попитам. Тези реактори, дето бяха купени, платени и завити с найлони, както казват, са неактуални на, на този етап изобщо. Трябва да купим нов реактор. Точно така. Категорично. Колко време, докъде е стигнал процес и колко време може... До 32 а година, ако започнем процесите активно, до 32 а година може да бъде включен. Това ще ни даде възможност да поемем дефицита в региона. Не говорим за България. България вече не можем да говорим само в територията на нашата страна. Ние сме свързани в енергетиката. Към 300 година ще имаме недости колкото е потреблението на България в целия регион. Тоест, един блок даже няма да стигне, ако го построим. Това ще ни гарантира първо сигурността на нашата економика, второ ще можем да помогнем на нашите съседи, както правим и сега. Тоест, вие сте убедени, че ни имаме нужда от нов реактор. Категорично. Годишно. защото ще има недостиг на ток. Ами след 300 момент. година, дай Боже, да бъдат предоговорени тези условия в плана за възстановяване и устойчивост за 40% намаляване на въглеродните емисии. Ако случат 300 година след като се предоговорят, ние трябва да имаме резервни мощности. Когато затворим въглишните си централи. Точно така. Добре, а възможно ли е според вас да бъде наистина предоговорен този срок по плана за възстановяване и устойчивост, така че да не ги затваряме сега? Скептичен съм по-скоро може да търсим други варианти, който предложи всъщност с ние го наричаме енергийна стратегия. Те са енергийна визия, която ще допълня енергийната стратегия, именно с други мероприятия, които могат да бъдат например? съществени. Ами, например, тези батерии фактически трябва 40, 50% да бъдат, сега 100% гран трябваше да бъдат, сега ще бъдат 50%, а, по някакъв начин да бъдат облегчени условията и преднасочени някои от работниците а, лято, за да могат да намалят мощностите, т.е. да не произвеждат валиродни емисии. Търси варианти за улавяне валиродния двойки си има такива разработени от технически университет, от Миногеоложки университет, намерили ли са такива хранилища наблизо. Има такива мероприятия, които наистина могат да се помисли върху но те трябва да осрочнат. Т.е. трябва да се усрочи годината. И сега, понеже тази тема също е нещо средно между економика, енергетика, политика и популизъм, кажете вашата гледна точка. Толкова ли са важни въглишните централи за енергетиката? Ни не говорим за хората, които а, са там и за техните семейства. За енергетиката. Абсолютно категорично без тях ние към момента не можем. Дори а, да задоволим с други източници към момента а, цяла България. Те поимат първо управлението на цялата ни енергийна система, първично, вторично, ръчно, вторично, автоматично се извършва именно тези вършни централи. Те служат и студен резерв. Ако не дай си Божи айца, спре, трябва те да го поемат. Няма кой да го поеме. Виждате, че и вецовите ни в момента са в ремонт. Благодаря за този разговор. Благодаря. На вас благодаря, че отново избрахте лице в лице. Спокойна вечер и до утре. А сега останете с Тани Богат.